Преди 13,8 милиарда години се случи нещо изумително. Нещо, което не разбираме напълно и което обърква учените а именно големия взрив. Едно невероятно събитие, което в крайна сметка довежда до създаването на галактики, звезди, планетите и на нас, хората. Много преди мен са говорили за големия взрив и се надявам да продължат и след мен. Но днес няма просто да разгледаме точката с голяма сингулярност, която е избухнала. Днес ще говорим за тъмната материя, тъмната енергия, космическия микровълнов фон и за вечната инфлация, която отвори вратата и към мулти Ако искате да потегнем на това невероятно пътешествие, ви съветвам преди това да оставите един палец нагоре, да се абонирате за канала и да последвате социалните ни мрежи, които може да откриете долу в описанието. И последно, понеже това е първото видео, където пропуснах. Здравейте, приятели! Аз съм Ники. Да започваме! Когато се заехме да работим на това видео, желанието ни беше да започнем нова ера в канала с въвеждането на огромен зелен екран. Днес е денят, в който най-после ще се възползваме от него, макар и частично. Благодарение на тази иновация в канала, от днес ще говорим все по-често за сериозните неща в науката, онези заради които теоретичните физици се блъскат главите. Как обаче да разберем дали е имало голям взрыв в крайна сметка, какви доказателства имаме за да твърдим, че подобно събитие се е случило? Да но сте готови, защото се пренасяме в даечната 1927 година, когато един римокатолически свещеник пръв се досеща, че вселената може да е започнала своето начало от малко по-различни обстоятелства от това, че Господ я е създал. Този свещеник на име Юметър, Първ предлага на лудничевата теория, че всичко е започнало от взрив, който той нарекал хипотеза за първичния атом. Тоест, Вселената се заражда от една малка точка, която под въздействие на нещо избухва и започва да разпръсква материя. До момента нямаме идея какво е накарало тази малка, но изключително плътна точка да избухне. Това, което знаем, е, че горещата супа от е елементални частици, която се е появила след големия взрив и това, което се е случило в първите мили секунди, е нещо, което завинаги ще промени представите ви за Вселената. Така няколко десетилетия по-късно, през 1979 година, теоретичният физик Алан Гуд съвсем случайно открива в математическите си изчисления доказателства, че в екстремалните условия на ранната Вселена Гравитацията може да е била с обратен знак. Тоест, вместо гравитацията да привлича, тя отблъсква всичко наоколо, причинявайки разширение. Тази идея с гравитацията може би ви се стова откачена, но Гут отишъл и по-далеч. Той е че, че тази могъща сила може да вземе пространство, гоямо колкото му е кула и да го раздуе до размера на галактика за по-малко от милиардна, от милиардна, от милиардна част от примигване. Алън Гуд нарекал това кратко разширение – инфлационен период. Когато говорим за вечната инфлация, не си мислете, че тук става дума за парите. Процесът, който Гуд описал е физичен и засяга поведението на Вселената, според които тя непрестанно се разширява. Разбира се, подобна теория като всяка друга започва от математиката, но за да успеем да я докажем, трябвало и да се проведе експеримент и нещо в Вселената да подсказва, че подобно събитие се е случило. До тук всичко, за което говорим, били само хипотези. Големият взърв и вечната инфлация били само теории без реални данни. Но всичко това се променя, когато освен, че сме наблюдавали разширението на вселената, с което сме доказали вечната инфлация, но и един ден двама физици съвсем неволно наблюдавали за първ път нещо наречено космически микровълнов фон. През 1964 г. телефонната компания Bell поставила задача на двама физици, Пензиас и Уилсън, да изчистят колкото се може повече комуникационния сигнал, така че да предоставят още по-качествена услуга на своите потребители. И успе и с помощта на ето тази супер странна антена, с която премахна и всички земни и космически смущения, които засеки. Изчисти и дори до на гълъби в антената. Да, и гълъби е имал. И накрая получи почти съвършен сигнал. Защо почти? Ами, оказало се, че двамата физици не могли да изчистят остатъчния сигнал, който идвал от космоса. И без значение на къде върте и антената, досадният сигнал винаги бил там. След много чудене, учените разбраха какво всъщност е този сигнал. Това е било космическия микроволнов фон, който е буквално навсякъде в Вселената. Дори ние, хората, родени през 20 век, сме наблюдавали това нещо. По телевизора? Дори там е успял да се намъда малкият злостоеник. Сега вече се питате какво за Бога е този космически микровълнов фон и да и извънземните ни го пращат. Ще не се. КМФ, както го наричат учените, за по-накратко, е остатъчната светлина от гоемия взрив. И причината да не го виждаме с просто око е, че то е много студен. Разбира се, това като всяко друго нещо първоначално е само теория, докато един ден учените с помощта на уравненията на Гуд успеи да изчесят и да предположат как би изглеждало това космическо лъчение, ако случайно го наблюдавахме. И така, за да докажат съществуването на КМФ, НАСА е изплати и в космоса редица спътници, проектирани специално да изследват и наблюдават космическото лъчение – и това, което откри, буквално шокира всички по света. За да разберете откъде идва изненадата, ще ви покажем как изглежда КМФ според изчисленията от инфлационния модел. Както може би забелязвате, моделът посочва, че в селената има по-топи и по-студени участъци. Това, което е потрясаващото в случая, е, че предвижданията на физиците и реалните данни почти напълно съвпадали. Изумително! И така, след като вече имаме немалко доказателства в подкрепа на големия взрыв, е време да се запитаме нещо много странно. Знаем, че Вселената се е зародила преди 13,8 милиарда години. Знаем и, че е имал голям взрыв и космически мековълнов фон, заедно с вечната инфлация го доказват. Тогава, ако всичко това е вярно, какво е онова нещо, което кара Вселената да се разширява? Каква е тази сила, която дърпа балона, в който живеем във всички посоки? Ето това е големия въпрос, ако ме питате. И за да успеят да обяснят този странен феномен, физиците кръщават мистериозната разширяваща сила – тъмна енергия. Тъмната енергия, според космологичните модели, представлява 68% от Вселената и изглежда е свързана с вакуума в космоса. Нещо повече – тази сила изглежда не само е разпределена равномерно в пространство времето, но и се забързва и ускорява разширението на Вселената все повече и повече. Много е странно, когато се замислите. Логически би следвало Вселената да забави собственото си разширение, но тя противно на всички очаквания се забързва. Това е все едно да ритните една топка и вместо да се забави във времето, тя се ускорява. До тук всичко е чудесно. Птичките пеят, тъмната енергия разширява вселената и галактиките една от друга, а квантов астронавт пуска поредното си видео и се опитва да не мине по абонати. И поне това ях да кажа. Ако беше продължил да качва всеки ден, явно се е отпуснал малко. Защото на теория през май месец трябваше да имаме поне 30 на видеа, а на практика са много по-малко. Всичко щеше да приключи с тези мои думи, но за жалост имаме още въпроси. Ако тъмната енергия разширява Вселената, как така обектите в галактиките не се влияят от тази сила? Това определено е объркващо. Тъмната енергия изглежда е по-голяма част от Вселената. Но как така не влияе на мечния път, на Слънчевата ни система, на планетите и на нас? Ето тук се намесват отново физиците и казват следното. Ако приемем, че тъмната енергия разширява Вселената, то би следвало да има друга сила, която спомага за това галактиките да останат цели и непокътнати. Изключително добър ход от страна на физиците. Определено, шахът им се отдава. Така за да обяснят този парадокс, те кръщават тази сила тъмна материя и казват, че тя ни абсорбира, не отразява и не излъчва светлина. Но пък вместо това има гравитация, и представлява 27% от Вселената. Макар тъмната материя да не е едноично отговорна за целостта на галактиките, без съмнение тя участва в тези взаимодействия и прави тези връзки по-здрави. Да, знам, че супер много се объркахте, а също. Но за да го разберем, ще го обясня последния начин. Представете си, че в една обикновена стая има 5-6 човека, които ще наречем галактики. Тези галактики стоят цели и непокътнати от части благодарение на тъмната материя, която оказва гравитационна сила върху тях. От друга страна, тъмната енергия разширява стаята отвън, като дърпа всеки ъгъл. Накратко, тъмната енергия и тъмната материя са противоположни и създават впечатлението за баланс. Ако наистина съществуват подобни сии, да бъдем благодарни, че ги има. Защото ако тъмната енергия ни разширяваше Вселената, то галактиките щяха да бъдат като блъскащи се коички в Луна парк. А ако тъмната материя не оказваше гравитация върху големите обекти в Вселената, то може би никога нямаше да се образуват галактики. Тук обаче искаме да уточним, че гравитационното влияние на тъмната материя е ясно забележимо при големи структури като галактики. Гравитацията, която ние хората усещаме, не е идва от тъмната материя, а от земята. Така че, ако след празничните трапези се чувствате по-тежки, не обвинявайте тъмната материя. И сега идва моментът, където се питаме следното. Ако е имал голям взрыв, възможно е и друга де да се е случило подобно нещо. И ако Вселената се раздува като балон, в какво точно тя се разширява? Най-накрая достигаме до мулти-Вселената която сама по себе си заслужава отделно видео и някой ден ще го направим. Но какво точно представлява тя? Накратко, теориите на физиците са, че в някакво пространство имаме енергия, която непрестанно разширява това пространство. От време на време тази енергия се разрежда и така избухват големи взривове и се раждат нови вселени. Все пак искам да внеса уточнението, че теорията за мултивселената не е всепризната. Дори има теоретични физици, които биха казали, че е го яма, не жима измислица. По тази логика, ако приемете, че мултивселената е само една налудничева хипотеза и нищо повече, няма да сбъркате. Но също така трябва да знаете, че тя си има своите опорни точки, които са вечната инфлация, Тъмната енергия и стунната теория. Знам, че още не сме говорили за стунната теория, но накратко казано, мултивселената си има своите доказателства. И макар голяма част да са само теории, има много брилянтни умове в физиката, които работят над това. Тоест, не можем да отхвърлим тази идея само защото е точно такава. Идея! Определено една от най-невероятните науки е математиката. Благодарение на нея успяваме да предскажем черените дубки, космическия микроволнов фон и вечната инфлация, които бяха открити и доказани от физиката. Това е нещо, което често пъти подлагаме на съмнение и го приемаме за даденост. Виждаме какво става, когато хората започнат да се съмняват в науката. Вярват, че Земята е плоска, че Луната е куха и че извънземните обикаят около нас. Най-дълбоко уважаваните от мен хора са онези, които изследват и преподават математика и физика. По този случай, силно ви препоръчвам книгата на Нил Дегас Тайсън «Астрофизика за заети хора», която е едно наистина страхотно четиво. Гарантирам, че няма да останете разочаровани. Мъфин, я кажи. Ти вярваш ли в мултивселената? Ами, вярваш. Само за ядене мислиш. Надявам се, че този епизод ви е харесал приятели. Ако и вие се кефите на науката като мен, оставете паец нагоре. Абонирайте се веднага, на мига, защото не ни остава много време. Някой ден слънцето ще се разшири и ще погълне Земята. Затова е добре да се абонирате още от сега за канала, за да знаете кога да напускате планетата. Довиждане и до следващия път. Чао!